Добро утро, Пепи! Имаме 3 часа да стигнем до морето, а нямам никакво гориво, затова отиваме към бензиностанция Топливо, защото там можем да заредим директно през телефона си. Какво видяхте току-що? Ние от Ensys разработихме и одобрихме първия продукт по рода си в България, който позволява разплащане и зареждане на гориво директно чрез телефона на клиента. Какво значи това? Вече не е необходимо да се редите по опашки или да се разхождате до терминала на самообслужване. Чрез един клик плащате и зареждате гориво. Това не е просто приложение за лоялност или начин на плащане. Това е решение, което свързва клиента, мобилното приложение, киоска и колонката в една цялостна система. Това е от изключителна важност за България, защото при самообслужването на бензиностанции продажбата трябва да бъде осъществена спрямо всички изисквания на Наредба 18. Именно за това се грижи киоскът. Той е физическото фискално устройство, което осъществява контролът върху транзакцията. С други думи, телефонът става удобния интерфейс за клиента, а киоскът остава сигурния информационен център за обекта. Сега, нека разделим нещата на три. Какво печели крайния клиент, какво печели собственика на бензиностанцията и защо това е възможност за всички сервизни фирми. За крайния клиент най-важното предимство е удобството. Спираш на бензиностанцията, избираш колонка, преоторизираш сума и зареждаш. Не чакаш по опашки, не търсиш терминално самообслужване, не губиш време, всичко е в телефона ти. За собственика на бензиностанцията това е един нов продажбен канал. Клиентът зарежда по-бързо, а обекта предлага нещо ново и модерно. Самият процес става по-бърз и автоматизиран, а това води със себе си по-малко опашки, а обектът, самата бензиностанция, излиза една стъпка напред пред конкурентите си. За сервизните фирми това е възможност да предоставят завършен продукт на своите клиенти. Сервизът е неизменна част от внедряването, поддръжката и последващото подобрение на системата. Тоест, както виждате, това не е просто приложение, а система, която държи бензиностанцията жива. Сега да преминем към истинското зареждане. Натискаме бутон "Зареди" и приложението по GPS само ни локализира на коя бензиностанция сме. Но това не ни пречи да изберем която и да било друга бензиностанция от веригата. В случая си избираме обекта, избираме на колонката, на която сме спряли, пета, горивото и ни се визуализира отстъпката, която получаваме от дигиталната карта. Желаем ли касовия бон да бъде само в приложението или го желаем и на хартиен носител? Приложението ни пита дали желаем зареждане за фирма. В случая желаем фактура. При избор на фактура, въпреки че сме поискали бона да ни бъде само единствено в приложението, той отново ще бъде разпечатан от киоска. Въвеждаме ЕИК-а на фирмата и тя бива намирана автоматично с всички нейни данни от търговския регистър. Избираме сумата, за която искаме да преоторизираме, 10 евро в случая, и тук въвеждаме номера на картата. Но имаме друга възможност с Apple Pay или Google Wallet. Не. Избираме сума за зареждане, в случая 10 евро. Въвеждаме номера на картата, но за удобство аз ще разплатя с Apple Pay. Вече приложението е готово да осъществим зареждането. Въпреки че сме оторизирали 10 евро, ние можем да заредим каквато и да било друга сума. В случая ще зареда доста по-малко. 3,22. Зареждането приключи, а остатъкът ще ни бъде възстановен в банковата сметка. Приложението може да бъде използвано като цялостна лоялти система. В зависимост от стратегията на бензиностанцията, например, могат да бъдат разпределени различни нива на отстъпки – стандарт, голд, платинум.
Колкото повече зарежда даден клиент, толкова по-голяма отстъпка има за даден месец. Спадат зарежданията, спада и отстъпката. Друга възможност, например, са ваучерите. Те могат да бъдат раздавани и използвани за различни продукти, за гориво, като отстъпка или пък, например, с кампании за рождени дни и всякакви други рекламни стратегии, за които се сети собственика на бензиностанцията. Системата използва данни за активност на клиентите, продажби, срокове на годност, наличности и всякакви други заложени в нея. Така, например, ако даден клиент не е посещавал бензиностанцията дълго време, на него може да му бъде изпратен ваучер, за да бъде привлечен отново. Или ако даден продукт вече с изтича срок на годност, той може да бъде лансиран в рекламна кампания с цел отърване от неговите наличности. От Ensys вярваме, че самообслужването трябва да бъде изцяло в ръцете ти. Затова не се колебай, а заяви своето приложение още сега.